Добро утро, посветил нас в 9 сутринта. Един от знаковите лекари на Гоце Делчев, доктор Милан Първанов, началник на отделението по анестезиология и интензивно лечение в болницата в града, почина в Пирогов от коронавирус. Освен с загубата на един от водещите лекари в болницата, колегите му са изправени пред дилема. Ще могат ли да се справят без достатъчно персонал? Инфекциозното отделение в болницата е запълнено. Много е трудно. Първо от загубата на колегата, с който 29 години работим рамо до рамо. Взаимно сме се подкрепили, сме си помагали. Да, единствения местен анестезиолог съм към момента. В тази болница съм на допълнителен трудов договор, т.е. вземам 50% от щата. Не знам как ще продължим от тук нататък. Много е тежко, много е трудно. Идвали са колеги от Благоевград и от София да помагат тук на доктор Първанов. Все още не знам как ще се продължи напред. И към актуалната информация за разпространението на коронавируса у нас. 44 са новите заразени с COVID-19 през последното денонощие, но са направени само 1249 теста, което означава, че процентът на заразени е 3,5. От всичките 18863 случая от началото на епидемията, 718 са в болница. 13580 са излекувани. За последните 24 часа още 6 са станали жертва на болестта. Специализираният наказателен съд се очаква да обяви присъдите на Мелият Фарахи Хасан Елхач Хасан. Двамата са подсъдими задочно като организатори и помагачи на атентатора, който се взриви на летище Сарафово край Бургас на 18 юли 2012 година. Тогава самоделна бомба избухна в багажното отделение на автобус, паркиран пред изхода на пристигащи пътници на летището. Загинаха шофьорът на автобуса, български гражданин, 5 израелски туристи и атентаторът Мохамед Ел Хюсейни. Фарахи Елхач Хасан продължава да са в неизвестност и се издирват с червена бюлетина на Интерпол. Повече от 200 души са арестувани по време на вчерашните протести в Беларус. По данни на правозащитната организация Весна, от тях близо 170 са задържани в Минск, а останалите в други части на страната. За 6-та поредна неделя демонстрантите поискаха оставката на президента Александър Лукашенко. В столицата се събраха над 100 000 души. Днес темата Беларус ще бъде обсъдена от външните министри на Европейския съюз. В Брюксел е и вице-премьерът и външен министър Екатерина Захариева. Тя и колегите ще разговарят на неформална работна закуска с опозиционния активист Светлана Тихановска, която след изборите принудително пребивава в Литва. Известни са носителите на телевизионните награди Еми. 72-та церемония беше в виртуален формат заради пандемията от COVID-19. Началото на церемонията изглеждаше като всяка друга. Водещият Джими Кимъл успя да внуши, че залата в Лос-Анджелис е пълна. Но преди да успял да заблуди някого, камерите показаха самия него сред публиката. Това аз ли бях? Чакайте, ако аз се появявам там, значи никой не е в залата. Това означава, че съм съвсем сам. А кадрите са от предходната година. И така, без червен килим и феерия от туалети премина 72-та церемония за наградите Еми. Номинираните се включваха от дивана в дома си или от малки сбирки с приятели и колеги. Джими Кимъл също не беше съвсем самотен, защото компания му правеха и други, макар и малко наброй знаменитости, сред които самата Дженнифър Анистън. Големите победители тази година са пазителите Шитс Крик и Наследници, които са съответно най-добър мини, комедиен и драматичен сериал. Юджин Леви и Катрин Охара бяха отличени за най-добри комедийни актьори. Колегите им Зендая и Джереми Стронг получават статуетки за най-добри драматични актьори. Още проверена информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето.